според мен е важно тази грешка да бъде разследвана. Грешка. Закрива се РПУ-то в Годеч. Закрива се група 02, която е държавна граница. И се сключват договор с рейнджери, на които им се предоставя точно граничния регион, разбира се от Вършец, разбира се 700 чук квадрата в километри, не знам, 1/4 от територията на България им се дава барабар с западната ни граница, близо до КПП-то, където ние знаем, че има един тунел отдолу, който е висок 120 на 120 или на 140, бетонирано, от България към Сърбия. Има такъв. Оттам, казвали сме го много пъти, вероятно са експортирани онези бежанци, така наречени вече 10 и повече години, които не трябва да минават отгоре границата, трябва да минават тайно през България.